Добър вечер, уважаеми зрители на 7-8 ТВ. Днес парламентът избра Вежди Рашидов за председател на Народното събрание. Благодарение на това, че винаги е пил на една маса с правилните мутри, човекът се издигна до председател на най-висшата институция на България. Ей, това е шеметна кариера. Сега, уважаеми зрители, ми дават знак, че трябва да прекъснем предаването и да включим извънредно Народното събрание. Сега ли да почвам или не после да... Да, добре. Защото не знам, не ми казвате... Да. Уважаеми колеги, уважаеми посланници, уважаеми господин президент... Нали, първо президента трябваше. Да. Уважаеми представители на вероизповеданията, уважаеми собственици на дестилерии, нали, уважаеми лозари, уважаеми гроздоберачки, уважаеми сомелиери, и не на последно място, уважаеми сервитьори, на здраве! Искам от трибуната на Народното събрание да кажа, че поздравявам моя приятел Евгений Йотов, който в началото каза за сценаристите. И аз ще го кажа тук от трибуната на Народното събрание, защото не веднъж съм резилявал от тях. Да ви в майката, да ви... Така, извинявам се за така, но и всеки нещо има граници. Всичко си има граници. Аз не мога веднага да се... Така, както виждате, и аз като обикновен човек, и аз мога да имам чувство, и аз мога да... да изкажа тези неща. Мислех да не ги кажа от тази висока трибуна, но ги казах, защото и аз имам нерви. Те изкараха милиони благодарение на мене. Може би сега очаквате да разлее ряно и да влезе ванката, но това няма да стане. Така. Да. Да, да, понеже, извинявайте, аз верно съм най-възрастния и не знам кога, какво да се прави. Затова се обръщам към моите приятели. Пия Ариан, защото аз не съм близвал алкохол от години. Но днеска е специален ден. Избраха ме за... Избраха ме за председател на парламента. Затова ще си позволя да ви кажа на здраве. Това, разбира се, е Ариан. Казвам го специално за Слави Трифонов, който стана, пак го повтарям за кой ли път, милионер благодарение на моя образ и на подигравките. Аз направих милионер Слави, както и няколко кръчмара в квартала, но това е друг въпрос. Са, за кое трябваше да говоря за... Значи, колеги, вече трети ден ние... искам да ви кажа нещо, което мисля така откровенно за всички мои колеги. Да ви в майката, да ви всичките депутати, които не можем да избереме трети ден, не може да избереме председател на Народното събрание. Извинете ме за това. Мога и да си тръгна от след тези думи, но значи да бъдем сериозни. Колеги, искам да кажа, че последните три дни, които бях почетен... Нали, почетен председател? Трите, да. Тия три дни, които бях почетен председател на парламента, бяха най-натоварените в живота ми. Значи аз толкова не съм работил
общо в двата ми мандата като министър на културата. Хванах дископатия от навеждане към бутилката Ерян под бюрото ми. Не знам защо се крия докато пия Ерян. Явно навикът си е навик. Така, колеги, аз съм с и моя приятел Евгений Йотов. Ние сме най-възрастите. И искам да ви кажа са, колеги, как не ви е срам? 3 дни един прост председател на парламента не можахте да изберете и накрая успяхте. Нали, председател бях? Да. Значи, за да измия срама, ония ден застанах пред парламента на куче. Бялото куче от снимката, ако сте гледали, това съм аз. Хората се умиляват и така споделят в социалните мрежи. Хората са омерзени. Аз получих и SMS от великия актьор Христо Мутафчиев, който ми пише: всички членове на парламента са срам за народа. Ето. В момента получавам SMS от великия актьор Мариан Бачев, който е велик актьор. С тек не се казва членове, а членове. Значи, искам да благодаря на Мариан Бачев, който е за мен би бил един добър директор на сатиричния театър, но за това ще говоря. За тези манипулации ще ви запозная другия път в парламента. Но да не отклоняваме въпроса. Значи, аз ви се чудя защо избрахте мен за постоянен председател. Толкова ли нямаше някоя млада засукана пчица там от задните редове? Госпожо Линова, имах предвид млада. Млада имах предвид, не. Деси Атанасова, имах предвид засукана. Да, после. Да, добре. Да. Изчакай малко. Значи, да ви кажа... Ето, както много така искам да кажа, че някой ми каза, че пия уиски, искам да кажа, аз пия водка. Значи, ще караме, колко. Кара-вара, и това парламент ще кара-вара. Едно време какви парламенти имаше. Крисофри. Но да не се, нали, отплесвам. Какво трябваше да говоря сега? Да. Да. Да, за ще говоря по-късно. Разбирам, че извинявам се много. Аз съм вече. Така. Искаха тук колеги от парламентарната група ми подават какво да кажа. Значи, тези дни бях толкова отчаян, че, уважаеми дами и господа, потърсих утеха в астрологията. Попитах моята приятелка Алена, защо не можем да изберем председател на парламента. И Алена ми отговори, защото казва, депутатите са в ретрограден през хуй. И последно, днес ми се обади великият Христо Стоичков и поздрави лелите на всички 240 депутата. И ако се чудите къде да ходите след края на работния ден, Стоичков има предложение за вас.
Така. И сега на кой да дам думата? На кой да такова да... А, да, за Има такъв народ. Да, да. А сега, уважаеми дами и господа, давам думата на лидера на Има такъв народ. Шегувам се, разбира се. Няма само те да се шегуват. Майка да жи... Са... Пошегувах се, че му давам думата. Нали, ето, виждате, аз от... както виждате, се шегувам от по-голяма трибуна. Нека и аз да им дам заслуженето за тези 20 години, които се гаврят с мен, че им давам думата на Итана. Шегувам се, тя ги няма, не влязоха, защото не изкараха 3,8 на изборите. Просто ми беше кеф да го кажа, че каня това. Благодаря. Така, сега какво да дам? Да. Да. Уважаеми дами и господа, сега давам думата на представител на Продължаваме промяната, Венко Сабрутев. Че и него... Значи, добър вечер на всички, които... Чакайте малко, да. Чакайте малко. Чакайте малко, господин Петков. Казах, че давам думата на Венко Сабрутев. Значи, искам да кажа, че аз съм Кирил Петков и мен не ме е страх тук да го заместя. Ще моля малко по-вдесно, че така ма затуляте. Все пак съм възрастен. Възрастен. Добре, разбира се. Че ще е мамата и тебе. Леко така да ме давате, да все пак да съм в кадър. Аз съм на толкова години, че мога да го кажа това нещо, вие сте млади. Значи бих искал да кажа, че аз съм Кирил Петков, за те, които още не са наясно. Благодаря ви, господин председател. И мен не ме е страх, значи да го заместя. Вие очаквахте тук, нали, Венко Сабрутев, излязох аз и ще чуете всъщност обаче думите на Иво Прокопиев, на Херо Мустафа, на Лена Бориславова. Ако Има такъв народ бяха влезли в парламента, господин председател, както вие справедливо отбелязахте с техните 3,8%, Продължаваме промяната и ДБ нямаше да изпаднем в такава нелепа ситуация 3 дни да избираме, нали, председател. Просто щяхме да обвиниме Има такъв народ и с тях да си измиеме, нали, ръцете. Значи ние много обичаме да си миеме ръцете с тях, но това не е нищо лично. Просто живеем в епидемично време, нали? Мафия! Искам да кажа нещо много по-важно. Това забавяне за избора председател много ми обърка плановете, защото трябваше да ходя на първа копка за завод за електромобили, нали? Че ни приятели искат там да строят фотоволтаичен парк. Иначе много жалко, че не можахме да сложим наш човек за председател на парламента. Сутринта казах на колегата Асен Василев: виж са, Асене, сакът не искат наш председател, какво ще правим сега, за кого ще гласуваме? И Асен, здравей, Асене, Асен ми вика: ами дай тогава за Вигенин то от нашите. Викам: чакай малко, как ще от нашите? Асен вика, каза спокойно, вика: пробвал съм го от нашите. Иначе, ако питате мен, искаш ли ми се председател на парламента да стане Миро Иванов или както е известен Миро на Лена, защото често председателя е зает от сутрин до вечер в парламента, нали, което нас с Лена идеално ни устройва. Уважаеми дами и господа, моля ви за малко тишина. Извинявам се за думите, но каквото ни е събранието, това ни е отношението. Искате ли 30 минути почивка и да не ви... за да преглътнете факта, че аз съм новия председател? Не, просто не ни трябва 30 минути, господин председател, трябва ни само 15 минути, за да преглътнем една бърза пица. Господин Рашидов, държиме да отбележиме, нали, че дори и Възраждане не ни дишаха във врата на изборите, така както вие дишате и кашляте сега тук на мене, нали, ако ме разбирате. Предполагам, да, че сега банката ще трябва да влезе. Че разляха Еряна. Да, разбирам. Ще помоля само заместник председателя да дойде да избърши, ако имате чистачка в Народното събрание. Ако имате чистачка, гледайте колко е рян. Това ми напомня за младините едно време, но да не прекаляваме. Ще помоля някой да дойде да избърши от Народното събрание. Веднага, ако може да дойде. Между това време, между само другото, да кажа, господин Петков... Че се казва веднага, не се казва веднага. Да, да, разбира се. Чакай, пак получих СМС от Мариан Бачев. Да, да. Кажете на... Да дойде някой да избърше
Ще извинявате, а той ванката е при вас в парламента. Извинявай, приятелю, но без да исках така малко... Заповядайте само, господин Петков, изчакайте само, че да, от тук хванете, така че е такова. От това да няма, че вече вижте за какво става въпрос. Хванете... Как ще опувате възрастен човек, ще опувате стар човек на новото събрание. Ема, моля ви се, ако искате да не... Извинявам се. Добре, изчакайте. Добре, после ще избършите. Виждам, че сте напрегнат. Вие работите в друго предаване. Излезни. Да не... Губиме ефирно време. Извинявам се. Извинявам се. Остави ги така и се стия такова, къде ще попиеш. Дай са, кото да попиеме с това. Само да те питам нещо. Защо си позволяваш възрастни възрастни човек, председател на Народното събрание? Извинете, елате да се изтеглим, господин Петков, моля ви по-стегнато да говориме, да. Защото аз съм възрастен човек. Ето този постегнал на възрастен човек. Както те избяха, така ще стегнеш. Да. Я бърши, да не тая майката и тебе, да видиш какво е стане, бършете. Защо така ме унижавате през възрастите, пред хората, пред Народното събрание? Вие удряте председателя на Народното събрание. Как не ви е срам? Как не ви е странно, господин Петков, извинявайте, ще дойда при вас. Да. Много нахални хора. Не, заповядайте, да. Малко съм се помазал. Не, не, само се... Това бялото е ариан, да знаете, да, да, по време. Да. Да. Сега, ако... Са каравара колко да... Сега, господин Рашидов, ако, нали, толкова... Само те питам. Да. Лена, как е? Да, няма, да, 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 извинявам се, извинявам се. Да. Кажи да ми извънде. Да. Извинявам се за деликатно. Значи, ако толкова нали, не издържате, ви предлагам, нали, ако искате направо да полегнете. Не, нали, не, на... да задържам. Ето вече избързвам, се върна. Просто предлагам да полегнете на дебелата се, пухена може... възглавничка. Чакай, извинявам се. Извинявам, държи, държи. Благодаря, Ванка, благодаря. Извини ми се за шамара. Както аз вчера се извиних на госпожа Нинова, че цяла 20 години съм я обиждал, така и на вас ви се извинявам. Извинявайте, не е кавалерско, че ви посахта... Чакай, да. Че ви таковах и... Да, благодаря, благодаря, Ванка. Ела. Посегнахте и на възрастен човек, да не казвам, извинявайте, този парламент, господин Петков, ние трети ден не може да изберем нищо. Извиних се и на Лена, извиних се и на Ванката, извиних се на Корнелия Нинова. Айде, караме, вараме и днеска. Да, ако позволите, начин, Алина, преди да тръгнем господин Рашидов, да поясня, че все пак аз съм Кирил Петков и мен не ме е страх да кажа, че когато с Продължаваме промяната, вземе властта, ще направя 5 моста на... Извинявайте, нещо ме лапа. Да. Да. Наистина разсейваме аудиторията, ще опитам да се концентрирам. Да, разбира се. Когато с Продължаваме промяната вземе властта, ще направя 5 моста над Дунав и с парите, които останат, ще направя още 2 моста. Е тук. Защото, нали, Линда ми изби 5 зъба, като видял това видео с Лена, за което вие така намекнахте преди малко. Аз ще взема този микрофон, че съм при едни приятели до вечера да попея. Няма да имам озвучаване. Да, кажете. Да, разбира се, ако позволите, нали, ако нещо не прекъсвам важно. Да. Давай, че няма време, че отивам на едно место. Имате си работа, нали така? Да. Имате си работа завършена. Да. И затова искам да кажа, че аз съм Кирил Петков и мен не ме беше страх да приема предложението на Христо Иванов за ротирането на председател на Народното събрание. Все пак и аз и в семейния живот яко ротирам, нали, един ден съм с българката, един ден съм с канатката, нали? Благодаря ви за вниманието. Благодаря. Благодаря ви и аз, господин Петков. Моля ви, тези аплодисменти в Народното събрание. Благодаря, господин Петков, че няма да ви слушаме повече. Извинявайте. Извинявайте, киселини. Сега давам думата на Мустафа Карадая. Идва и ти, да не те е б***мата и тебе. Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, аферим.
Да, аферим, аз го съм, едни сме. Ева на всички, ева, ева, така, така. Уважаеми колеги, днес си е мамата положението. А, извинявайте много, извинявайте много, ще ви прекъсна. А казвам само какво стана днес. Не може да така с такива нецензурни думи, вие не сте толкова, ако искате дуплика. Така, днес, добре, добре, ограничаваме. Имате право на дуплика, вие сте. Днес е един добър ден за Байка България. Избрахме председател на парламента и на мен ми е олекна, защото в последните дни положението в парламента стана... Не! Не! Бабата... Ще те изгона и ще от майката, да знаеш! Аз съм те ви заплюваш! Вие тука нямате цензура, бе! Вие нямате... Добре! Нямате край с вашата простащина, бе! Няма къде край! Как но... така ще псувате в народ събрание? Добре! Положението в парламента стана бабата си трака. Така добре ли е? Да, добре. Защото, колеги, изборът на председател на парламента е неизбежен като бахмурлука на Вежди Рашидов. И ние бяхме... Айде! Е, ние... Голяма смешка, голяма смешка. Ама ние бяхме длъжни да приебим Вежди, нали така? И аз съм доволен от избора. Вежди Рашидов е ДПС. Защото и ние като него сме свикнали да дишаме тежко във врата на опозицията. С този председател на нас вече ще ни е много по-лесно да приебем правилника на Народното събрание. После ще приебем бюджета и ще приебем и махането на Гешев. И накрая ще приебем и свършването на 48-то Народно събрание. Има един проблем, който виждаме. Това, че хората в нашата партия са хидроинженери, а на виждичката доктор Радева му е забранила да пие вода. Така ли е? Гледай напред. Добре. За, карай, защо да иначе какво? Карай вара, карай, вие ще караварате, караварате. Да ви кажа. Но подигравате вие с най-възрастия човек в парламента. Да ви кажа и ще повинете. Има половин минута, господин председател. Да ви кажа, единственото хубаво нещо от вчера е, че готвача в депутатския стол добавиш кембе черба към бенюто, след като гледа клипа на Настамир Ананиев. Така като, както добави и пача към бенюто, когато Деница Сачева за пръв път лезе в парламента. Искам сега и аз да се обърна и да спомена кучето от снимката пред парламента. Тази долна бастия е ловно куче... Ама не е птичар. То не реагира Гълъб Донев, като го погали с крилото, нали? Но веднага подгони шиши, като го видя да влиза. И, между другото, понеже ни включват от една телевизия, където тук събораите са на пъти, искам да ви кажа нещо бъдро. Знаете ли каква е разликата между обикновен съборай и турски съборай? Знаеш ли, а? Не. А, сега ще ти кажа. Обикновеният съборай реже глави. А турският самурай реже само кожичките.